Здравейте! Всички бяхме скандализирани, когато общината представи идейния проект за обновяване на централния площад в Брацигово в края на миналата година. Този проект предвижда коренна промяна на облика на площада, изкъртване на сегашната настилка, заменянето и с друга, с мозайки в други цветове, с строителство на футуристична сцена от нераждаема стомана доста напред към центъра на площада, и тази сцена е обградена с вода. Предвижда също махане на масивни елементи от камък и други дейности, които напълно коренно променят облика на площада. За този идеен проект и за техническия проект на проектантите аванс и окончателно плащане са изплатени 40 000 лева с ДДС. Не знам това малко ли е, много ли е. Други да преценяват, но сумата не е най-важното нещо в този въпрос. Важното нещо в този въпрос е дали има нужда от такава реконструкция на площада. Дали парите, които ни се предвиждат за разходи в нашата община, трябва да отидат за проект за площада, или тези пари, това са 2 милиона 615 хиляди лева, да отидат за други спешни нужди. 2 милиона 615 хиляди лева съвсем не са малко. С тези пари могат да се решат доста проблеми на населението, свързани с ремонт на пътища, ремонт на улици, с ремонт на ВиК мрежите и други нужди в Брацигово и по селата. С този проект общината кандидатства, е предвидела да кандидатства, това трябва да стане до 31 март, за финансиране с европейски пари пред Държавен фонд земеделие. Какви са начините за противодействие и как може да бъде решен и в каква насока да бъде решен този проблем? Решенията за разпределяне на публичните средства са най-важните решения, които взима едно управление. Всъщност управлението се свежда основно до това да разпределя публичните ресурси. Така че това къде да отидат тези пари, които на нас не се полагат като община, полагат се на всеки гражданин на нашата община, този въпрос е най-важният въпрос, който стои пред едно управление. И по това как се решава този въпрос, може да се съди за това кой какво представлява, какво иска. Ясно е, че представилите проекта искат да усвоят тези пари. Това е един ненужен проект, вреден за архитектурния облик на града, силно корупционен проект. Тези, които стоят зад проекта, управляващите, още известно време управляващите, те искат да усвоят тези 2 милиона 615 хиляди лева, които са предвидени и в решението на Общинския съвет за актуализация на плана за интегрирано развитие на община Брацигово до 2027, защото това е необходимо условие. Залагането като приоритет в този план е необходимо условие за кандидатстване пред Държавен фонд земеделие.
там вероятно ще се кандидатства по мярката 2 римско Г, точка 6, която е за проекти за инфраструктура, малки проекти в селските общини. За съжаление, ние сме в тая графа селските общини. Какви са подходите, за да бъде спряно това безумие, защото това безумие предизвиква и е предизвикателство към обществото. Една групичка решава, че тези пари могат, предназначени за площада, могат да бъдат използвани пак за площада. Тази група се обяви за съхранение на автентичния вид на площада, но тя е против промяната на плана за интегрирано развитие, т.е. тя е за съхраняване на автентичния облик, обаче за усвояването на тези пари по проект и този проект да бъде видоизменен. Като целта е да окаже натиск чрез Националния институт за недвижимо културно наследство. Значи, имаме към момента две групи играчи. Единият играч е общината, която представя този ненужен и корупционен проект. Другата група играчи са тези, които искат същите пари да бъдат усвоени за видоизменен проект. Те искат проекта да бъде видоизменен. Не е ясно в случая, като бъде видоизменен, за къде ще отидат тия пари, щом като няма да се пипа площада, за къде ще отидат тия 2 милиона 615 хиляди. Сега, напоследък, понеже тази групичка лансира подписка, това е първата подписка, която беше лансирана, става ясно, че всъщност акцента на тази подписка е да се съхрани площада, обаче 2 милиона 615 хиляди лева да отидат основно за реконструкция на културния дом, което не знам дали беше известно на хората, които подписваха първата подписка. Те не бяха наясно, че 2 милиона 615 хиляди лева ще отидат крайна сметка за ремонт на културния дом. Се предвижда в тази подписка. Няма лошо културният дом да бъде ремонтиран, макар че точно по времето на управлението на хора, които са в тази групичка, ми се струва, че бяха сменяни кирмидите и беше сменяна дограмата. И по това как беше сменена дограмата и как бяха сменени кирмидите, може да си направите сметката какво представлява тая групичка. Сега иска да прави нещо подобно, само че вече с 2 милиона 615 хиляди лева. И още с стартирането на подписката, на тази подписка, аз обявих, че има друг път да бъде спряно това безумие. И това е юридическия път, защото всичко се случва в полето на правото. Ние сме правова държава. Юридическият път, който е свързан с оспорване на това безумно предвиждане в плана за интегрирано развитие. Оспорване на разпореждането за предварително изпълнение, което беше заложено в решението на
Общинския съвет, с което се прие актуализацията на плана за интегрирано развитие. Аз оспорих това разпореждане за предварително изпълнение и в момента в административния съд предстои решаване на делото. Разбира се, след това има и втора инстанция. И решението за предварителното изпълнение, и самата актуализация на плана за интегрирано развитие са незаконосъобразни. Те нарушават редица норми на правни норми на българското законодателство. Нарушават и европейски директиви. Този проект, преди да се кандидатства за финансиране и към момента на подаване на документите за финансиране пред Държавен фонд земеделие, а вероятно това ще стане по интервенция, по мярка, интервенция 2 римско точка Г на кирилица точка 2. И проекта, и плана, актуализацията на плана са незаконосъобразни. Този проект към момента на подаване на документите трябва да има съгласуване с Националния институт за недвижимо културно наследство. Тъй като улица Христо Смирненски, която е от южна страна, тя е вписана в този групов комплекс от паважни и кълдъръмени улици, от 39 паважни и кълдъръмени улици. Той е вписан като групов ансамбъл в регистъра на Националния институт за недвижимо културно наследство с местно значение. Така че общината не може да представи проект в Държавен фонд земеделие без да има съгласуване. Такова съгласуване към този момент няма. Не знам дали има към този момент, ние проверихме, към този момент няма и завършена процедура по Закона за обществените поръчки, което е също задължително условие за кандидатстване. Така че няма как общината да кандидатства за финансиране пред Държавен фонд земеделие, защото критериите за финансиране, условията не са изпълнени. А общината обосновава своето искане за предварително изпълнение на решението на Общинския съвет с това, че общината ще изпусне срока за кандидатстване 31 март. Няма как да изпуснеш нещо, за което ти представяш проект, който не отговаря на условията. Този проект въобще не трябва да бъде представен. А ако този проект бъде представен без съгласуване с НИНКН, без да има завършена процедура по Закона за обществените поръчки, ние веднага ще сигнализираме прокуратурата, ще сигнализираме и съответните служби на Европейския съюз. И това е пътят, това безумие с този недомислен корупционен проект да бъде спряно, а не като се иска видоизменение на проекта. И тези пари, вместо за действителните нужди на населението на нашата община,
да отидат за този корупционен проект, независимо дали ще бъде в този му вид или видоизменен за ремонт на културния дом. Защото с тези пари може да се построи една сграда, която е приблизително така като културния дом. Споменах за двете групи играчи. Едните корупционерите от общината, другите хората, които лансират подписката. Там най-малко двама тарикати на дребно и двамата имат арх пред името си, се опитват да използват искрените чувства на населението за запазване на площада, искат да ги използват за собствени цели. В крайна сметка става въпрос пак за усвояване на пари. Разбира се, те не са сами, подкрепени са от хора, които те имат други мотиви. Те са свързани емоционални мотиви, свързани с това средствата да отидат към културния дом, което не е лошо да бъде ремонтиран културния дом. Но въпросът е с колко средства и в кой момент. Защото на мене ми се струва и здравия смисъл диктува тези пари, които ние ги имаме право като жители на общината, 2 милиона, над 2 милиона и половина, да отидат за действителни нужди на общината. А плочките по фонтана и някакви течове по покрива на културния дом, те могат да бъдат решени и с други средства и трябва да бъде направено. Искам само да обърна внимание, че точно по времето на тези защитници на автентичния облик, по тяхното управление, по присъствието им тогава в Общинския съвет и на други ключови места, в техническа служба също, беше ремонтиран покрива, беше сменена и дограмата, беше сложена тая беше махната дървената дограма и беше сложена тази тя пластмасова ли е. Така че тези два подхода, едните са на корупционерите в общината, другите, които искат 2 милиона 615 хиляди лева да отидат все пак за реконструкция на площада и на културния дом като елемент от архитектурния облик на площада, срещат третата позиция, която е представена в подписката, която стартирах преди 2 дни. А именно против проекта на общината, против актуализацията на плана за интегрирано развитие и против предвиждането в тази актуализация на 2 милиона 615 хиляди лева за реконструкция на централната градска част. За това общината спешно да изработи други проекти, да промени, да актуализира плана за интегрирано развитие, като предвиди други нужди на общината и така населението да получи действително нужните услуги
нужната инфраструктура, нужната среда. Уважаеми приятели, ако вие в джоба имате определено количество пари, ако и трябва да си ремонтирате къщата, покрива ви тече, дограмата ви отзява, банята ви е запушена, мазето ви е наводнено, ще тръгнете ли да си къртите теракота в коридора, ако той е здрав, върши ви работа, мил е, свикнали сте с него? Ще тръгнете ли да правите този ремонт? Няма да правите. Ще свършите това с тия пари ограничени, което е най-спешното. Но нашите общинари и другите, които искат да видоизменят проекта, тръгват да го правят това нещо. Що тръгват да го правят? Защото къщата не е тяхна и парите не са тяхни. Те искат да вземат възможно по-голяма част от тези пари или пък имат някакви други емоционални мотиви, но и в двата случая това не е честно спрямо мнозинството от гражданите на общината, които искат да им се оправи къщата. Ето защо подкрепяте, впишете се в подписката, която инициативният комитет стартира и е представена в фейсбук групата Брацилово Инфо, на която аз съм администратор. Вписвайте името, помогнете на ваши познати и те да се впишат. Обяснявайте за какво става въпрос. Обяснявайте коя е правилната позиция, която е в полза, в интерес на жителите на община Брацилово. Желая на всички успех!